Благодаря, Пламен. Чубрица, бе, чубрица. Чубрица. Е чуждо. А там са френетични, но тук българите са много по-скептични от тях. Холандци. Между тях има само една българка, която беше вокален педагог и която наистина ги учеше как правилно да произнасят българския текст. Певицата, която работи с тях, се казва Галина Дормушлийска, или в България ние казваме Славият на Добружа. Тя за нашия стаж също ще бъде с тях тук и видинската публика ще има удоволствието да чуе 4 нейни песни с един малък оркестър от Видин, просто за удоволствие на хората. Но да се върнем към холандския хор Чубрица. Както ви казах, той е от 24 члена, които пътуват от цяла Холандия. Иначе седалището му се води в Амстердам. Кухнята за работа при тях е следната. Българските композитори пишат песните, изпращаме ги по факс или вече както е модерно на време от 1 година и половина. Лично аз ги пращам по имейла. Да. По имейл пращам песните и ако има някакви проблеми, изпявам някаква мелодия по телефона, те записват, пускат всичко в интернет и всички, които се интересуват от собствената си партия, да кажем, сопрана си търси неговата партия, тегли си тази партия, алта, тенора, баса и дивизитата, които ги имат, те теглят и се разучават, разбира се, имат и нотите. Разучават си нещата в къщи и в седмицата или на 2 седмици веднъж се събират в Амстердам. Като има хора, които пътуват чак от Гронинген, това на 220 км от